Здравейте! Днес е седмия ден от официалния старт на нашата дарителска кампания за набиране на средства за ремонт на храм Свето Успение Богородично, град Русе. Радвам се да ви съобщя, че постъпилите средства при нас за този ремонт до този момент са 12 705 лева, което е абсолютно невероятно. Аз наистина не съм очаквал подобен резултат и подобно развитие на нещата. Тези средства са от 39 дарители. Всичките физически лица. Благодарим много от цялото си сърце. Благодарим от името на църковното настоятелство към нашия храм. Разбира се, за да започнем ремонтните дейности, е нужно да набавим още средства. Първият етап от ремонта на нашия храм е свързан с подмяната на дограмата, на прозорците, които са доста на брой. Цената за тази подмяна е 86 000 лева. 12 700 от тях вече са набрани. Вярвам, че ще успеем бързо да компенсираме и останалите 73 000 лева и ще започнем работа по този етап от ремонта. Благодаря ви още веднъж. Не ни забравяйте, защото без вас не може да се справим. Божието благословение и милост да дойдат върху всички вас. Бъдете живи и здрави!